Гледай сега. О, нарушение. Няма нарушение. Оп. И да видим, това е контратака. Оп, полекичка. Полекичка. Няма как да нападете, не са пресняйте. Сега ще има ли топалка? Ще му издритах крака, брат. Илоне. Тан! Ей, браво, абияци. Че го фаулираха и фаул няма, брат. Като няма фаул, гол! 6 на 1. Емо! 53-та минута. Аба ще си направя кръчета, ама кога ще е то? Вилия. Ой, ти моите техники при мене. О, чайче засечи, яко, брат. Ари пащето, атака, охо. Цак. Виж, бе, не мога да прехвърлям, брат. Не мога, трябва да се науча. Го прехвърлих точно, всичко пътува, брат. Ма не мога да прехвърлям, не знам как става. Shift, ама то не е точно ти прехвърлям. Само я копваш. Аха, как си мислиш, че ще мини? Айде, центрирай. Няма да центрираш, тогава ще я взема. Виж, бе! Браво, бе! Казах, че я взема. Сам. Хоп! Не, сега спринта. Тъгиш. Мом. Ко стана тука? Чапа! С единия гол ще си останеш буклук. За ко се качих горе, нищо. Тейде, за ко отих нагоре, аз пак за ко се качих. Ма знам ти худовици, пич, знам ти всички ти худовици, ги знам абсолютно всички ти худови. Оп. Опа, полекичка за къде да бързам. Оп, много не се изнервям аз. Гледай само пащето, охо, виж, бе. С взети да трябваше, ама щеш да я блокира вратарче. Сам. Опа, полекичка. Охо, дай! Шугова сера, брат! Тъгиш! 7 на 1. 7 на 1. Честито, браточета! Точта! Айде! Вилия! Ко ще направиш, буклук? Ко ще направиш, играй си играта, Оп! Тъж за мене! Добре, айде после частта ни прекаля много голям клипа, няма да ти го пратя като хората, защото много място ще вземи и много бавно ще се прати по скайпа. Ай, само да направя тъса така. Охо, ай, стига тук. Стига тук. Красота! Дуспа! Виж от какво? Тръгвам да я бия. Топалка е в момента, а той ма спава и дуспа. Къде да я бия? Къде? Вдясно, добре. Дясно. Ооо, голям гол. 8 на 1. Днеска ги размазвам, брат. 8 на 1. Вилия. Много голови направи това момче, много голови. Аха, ще минеш, айде. Аман, брат! Пак не стана, мамицата му, не мога, бе! Не мога, човек. Бах ти. Не мога да го направя, той не мога. Ама те неговите не са хакнати, те ли? Щом ми двам държа по тъча. Аз пък по тъча, като се сблъскаме.
Фал Буклук. Кой знае как се ядосва. Аре, настигни го, бе! Така! Така! Че засича обаче маничко. Нямаш с идея каква грида ми наби тос. Малко си като прях записа, защото много ми засичаш. Голяма грида, кой знае как се ядосва. Радло? Я да видим какво стане сега от Радло. Тука само аз е моето момче. Бати пасовете как стават, аз не знам, брат. Край на матча! Слаб резултат, само 8-1. Добре, айде.